Продължаваме сега с старши икономиста на Института Отворено общество Георги Ангелов. Много и важни теми. Първо, това, което каза в интервю за Дарик Радио, министър-председателя академик Денков, по отношение възможността България да поиска оценка на последния критерий, който не покрива инфлацията, когато тя спадне на едни приемливи равнища. Това възможно ли е? Колко бързо може да бъде направено? Кога да бъде поискан този анализ? Така, по принцип Европейската централна банка и Европейската комисия извършват анализ на всички страни, които са извън еврозоната, веднъж на 2 години. Това се прави през юни месец. Тоест, това е регулярния анализ. Но всяка страна членка, например Хърватия, когато влизаше, може да поиска извънреден доклад, когато прецени, и с този извънреден доклад, ако той е положителен, да влезе в еврозоната. Тоест, има ги двата. Един е регулярният доклад, но той е веднъж на 2 години, а другия е извънреден доклад, който по искане на страната членка се стартира процедурата, се извършва. Така че двата варианта са отворени. Няма, не е забранено по един или друг начин да се влезе. Да бъде поискано от българското правителство. Общо взето, когато преценим, че изпълняваме условията, може да поискаме извънреден доклад, ако не успеем с редовния. Разбира се, редовния си остава за юни основен вариант. Ето е тази графика, която показахме на зрителите в началото, а също и преди няколко дни, за това как инфлацията спада в България. Какво очаквате вие? И каква степен от тази, какъв процент от тази инфлация, в каква степен тя е повлияна от вносната, привнесената инфлация? Чрез горива и други. Между другото, много добре се вижда на графиката как инфлацията стигна 19% близо в края на 2022 година, докато сега вече е под 5%, т.е. наистина спада доста бързо инфлацията. Проблемът е, че Европейската централна банка не използва индикатора за месечна инфлация, а използва индикатора 12-месечна средногодишна, или така да кажем 12 поредни месеца претегна усреднена инфлация. Тоест в момента в тази инфлация все още влиза и енергийната криза. Тоест индикатора на ЕЦБ по-бавно отразява промяната в инфлацията. Това е единият проблем. Той е просто времеви. Тоест ще изисква малко повече време, за да спадне инфлацията. Но другия проблем, който забелязваме последно време, да кажем, по отношение на цените на храните, там всички цени на едро падат, земеделската продукция поевтинява, горивата са поевтини, тока, газа и така нататък, но цените на храните на дребно продължават да поскъпват. Как ето един си въпрос, обяснявате това? Ето един въпрос, който нашите регулатори, Комисията за защита на конкуренция, би трябвало да изследва, да видят има ли нещо, има ли наистина обяснение и ако няма обяснение, да вземат мерки. Това те не го правят, разбира се, те им е стекал мандата и чакат да едва ли не да ги сменят. По същия начин Комисията за енергийно и водно регулиране позволи и на Булгаргаз, и на топлофикациите да продават на много по-високи от пазарните цени, за да си покрият загуби от преди 2 години от енергийната криза, което също не е работа, не постъпват така добрите регулатори. И то всичките загуби от енергийната криза, сега ги покриваме точно в сегашния регулаторен период, който е важен, който е важен за еврозоната. Защо не беше за 5 години, защо не беше за по-дълъг период, защо не се намериха средства? Между другото, омбудсмана беше предложил да се взема средства от Фонда за енергийна сигурност, където дадохме на всички компании субсидия за цената имаш на ток. Имащи и не имащи нужда. Да, включително на Лукойл, на най-богатите, най-печелившите, но точно тази част, която влияе на инфлацията, цената на парното и на газа, там не го покрихме и сега отива през сметките. Разбира се, ние знаем, че регулаторният период свършва на 1 юли до година, т.е. тогава ще падне цената на парното, но Европейската централна банка публикува доклада един месец по-рано. Т.е. няма да... 1 юли тази година, 24-та, да, регулатор. Да, 24-та година. Т.е. Нали, тя ще падне цената на парното,
но ще падне след като ЕЦБ вече оценила инфлацията. Защо това го допуска регулатора и той ли си е, и на него му е стекал мандата, разбира се, и всъщност може би чака да го сменят и дали, ще направи. Като казвате толкова пъти регулатор, дали това е, това е мярката, за която не искаше да влиза в подробности академик Денков, когато той каза, че имаме предвид и решения, които можем да вземем, за да повлияем на спадането на инфлацията, но не иска да, да влезе в подробности. Това ли е? Да бъдат бързо сменени регулаторите, за да бъдат коригирани тези важни показатели. За мен е забавена смяната на регулаторите, да, защото те трябваше да се задействат още миналата година, за да не се случват тези неща. Но колкото по-бързо се сменят и започнат да работят, то не е въпросът да се сменят. Въпросът е да работят, защото дълги години сме видели, че не всички регулатори така са много активни. Много меко казано. Знаете, дори в Съединените щати имаше този... един фермер беше подал оплакване, че има картел на цената на яйцата и всички му се смееха, казаха, не може да има картел. Но се оказа, че има картел. Разкрит е, осъден и така нататък. А в България разследването... Помните, че започне едно разследване, но докъде достигне? За кое? За храните миналата година. Не, не, всичко е цветя и роза, имаше точно... някакви, да, имаше някакви щандове за по-ниски цени. Впрочем, като го, за да завършим с горивата, нали чухте тази информация, че Лукойл Нефтохим в този фонд, специалният за компенсиране на, на по-малоимотните по отношение на цената на горивата, вместо 70 е внесъл 40 милиона. Как си обяснявате? Това е изобщо... Отново Лукойл влезе под сянката. Какво става? За мен наистина България не успя нищо да вземе от тези свръхпечалби, които дойдоха заради възможността да се внася евтин руски петрол. Идеята беше, точно между другото пак във връзка с инфлацията, че като се внася евтин руски петрол, ще се продават евтини горива и ще ниска инфлацията, само че евтиния руски петрол влиза, пък горивата са си на пазарни цени. Тоест този марш го обираше на някой по веригата. И всъщност идеята беше, че с този фонд, че държавата може да събере 70% от тая разлика между цената на петрол и цената на горивата и тя да влезе и с нея да се намалят цените на горивата. А за съжаление това не се случи. Реално можеше последната година и половина поне 2 милиарда и половина лева да са влезли и да са отишли до крайния потребител под формата на по-ниски цени. Не се случи това. И сега вече, когато изтича дерогацията, дори и сега вече, когато е влязъл в сила закона и трябва да се изпълнява, дори и сега не се изпълнява. Така че показателно е как наистина руските компании са над закона в България. В България. И това пак е показателно колко не работят съответните регулаторни органи. За да завършим с руската тема, ето двама депутати от Продължаваме промяната Демократична България са внесли един проектозакон, който е любопитно дали ще бъде подкрепен и от другите партии, имам преди ГЕРБ и ДПС, за камчия, изобщо за конфискуване или не точно конфискуване, има по-добър начин, ето е камчия, за прехвърляне на този актив на собствеността, актива, който е на кметството на Москва към българската държава. Вие какво мислите по принцип за този европейски процес на конфискация на имоти на санкционирани фирми и лица? Аз мисля, че по принцип това е правилният подход. Тоест държавата агресор да плати за възстановяването на нападнатата държава. Така че най-нормалното нещо е вместо нали, да накоплатците в Европа или в Америка да плащат, просто да се конфискуват тези 300 милиарда, които са блокирани и да се дадат на Украина за възстановяване и за да се движи. Така че това е най-нормалното нещо. Разбира се, сега G7 обсъжда как точно да стане, за да е легално, за да не отиде в нали, да не падне в съдилищата. Тоест, трябва да се измисли начин, по който всички тези активи, които в момента стоят, най-вече те стоят в
В Белгия, тъй като там се намира, там се намират тези депозитари, където Руската централна банка си държи парите, така че Белгия по принцип е окей, но иска да има световно решение, т.е. да не го взема тя едностранно, а да бъде общо европейско, заедно с Съединените щати и Г7. Така че, може би, това е по-сигурният подход, да има общо решение, когато се изработи, за да може всички страни да го прилагат по един и същ. Само да, господин Ангелов, да довършим евротемата. Ако България поиска извънредна оценка на инфлацията си, това вероятно би могло да бъде в късната есен. Какъв е таймингът? Какво ще стане и кога като време? Защото при това положение 1 януари 2025 година не е реалистичният сценарий за приемането на еврото. Приемаме, да, че кога? Септември? Октомври? Обикновено 6 месеца преди влизането на държавата се взема решение, т.е. юни излиза доклада, юли се взема решение, на 1 януари влиза страна. Това е нормалният подход и винаги е било така. Средата на годината се взема решение, за да има 6 месеца подготовка, след това на 1 януари влиза. Така че ако извънредният доклад е към края на годината, това е което и премиера Денков спомена, той спомена 1 юли като следващата възможна дата, т.е. да не е на 1 януари, а да бъде на 1 юли. Но за сега няма такъв прецедент, т.е. винаги на 1 януари се приемат страните, тъй като това е по-лесно и за бизнеса, счетоводните отчети, за едната година да са в една валута, за другата друга, а не по средата на годината от януари до юни да е в една валута, а след това в друга. От тази гледна точка технически не е забранено, няма в правилата, никъде не пише, че трябва да е на 1 януари. Просто такава е практиката, но, добре, но има, нали, може да направим прецедент, но в най-лошия случай 26-та година. Вашето мнение по една тема, която ще бъде на вниманието на деня в следващите дни, недоволството, жуженето на агропроизводителите в цяла Европа. В България Денков има днес среща с агропроизводителите, във Франция те блокират една магистрала. Видяхме в Германия какво стана, фермерите там е заради акциза на горивата. Има ли системен проблем? И как може да бъде дефиниран той? И кой трябва да го реши? Някой каза, че отново трябва да има така, щати, селскостопански щати или селскостопанско велико народно събрание в Европа. По принцип, в земеделието има много проблеми. Не знам дали ще стигне времето два дни да ги обсъждаме. Но така, основният проблем последните години е първо, че имаше високи цени. 22-а година, изкуствено високи цени, затвориха се складовете, задържа се продукцията, но това стимулира пък много голямо производство, така че следващата година се сринаха цените. Това е нормалния цикъл. Винаги, когато има високи цени, особено ако са изкуствено високи, след това следва свръхпроизводство и ниски цени. Това е единият проблем. И другия проблем е всъщност Русия, която задържа 22-а година зърно, спря износа на зърно, напълни складовете, и после това зърно трябваше да го пробе. Тоест, тя направи дъмпинг на пазара миналата година. Между другото, ако четете международните анализи за пазара на зърно, те казват Русия. Русия е тази, която прави дъмпинг. Не е Украина, не е, разбира се, Украина е във война, тя и не може да прави дъмпинг. От Русия идва проблема. Първо високите цени дойдоха заради Русия, че затвори складовете, и после дъмпинга пък срина цените. Така че това е нещо, което трябва да се мисли как може да се бъде преодоляно. Много ви благодаря. Георги Ангелов, старши икономист на Института Отворено общество.